програмирането винаги ми е било в кръвта ми, защото съм го наследил от родителите ми, двамата са програмисти, и защото определено нещо, което най-много ми се отдава. Имам аналитично мислене и обичам да създавам неща, които се виждат от много хора. Работният ми ден започва с интересни срещи, така наречените дневни срещи с различните екипи, в които участвам, и са много предизвикателни, защото се включват хора от всички, доста държави. И след това комуникация с колегите, какво се е случило от предишния ден, и накрая малко писане на код. Харесва ми, че нашата професия е млада и работя с млади хора, които имат мотивация и енергия. Харесва ми, че успявам да разработя софтуер, който за два дена достига до милиони хора, и те го оценяват и харесват. Харесва ми това, че мога да контактувам и работя заедно с хора от много различни култури и народи, които аз лично наистина обожавам, и съм успял да намеря много приятелства в моята професия. Сте готови на жертвоготовност и с години да се трудите, за да натрупате опита, да стигнете там, където наистина бихте били щастливи. Тъй като очевидно, че това да станеш програмист се заслужава да бъде една мечта, то трябва да бъде преследвано като една такава. Не очаквайте да се случи за ден, не очаквайте да се случи за седмица. Изисква постоянство, но когато успеете да вложите необходимия труд, определено награда се заслужава.